Цикълът на сярата в природата. Сярата, както и азота, е жизнено важна за развитието на растенията. Двата елемента са неразделни. Те са общо звено в биологичните процеси. Въпреки това, ако дефицитът на сяра беше рядко срещан процес преди 20 години, то сега е често наблюдаван поради спада на емисиите на серен диоксид. Така днес сярата се превърна в основна грижа в селското стопанство. Анимацията описва цикъла на сярата в природата. Сярата може да бъде достъпна за растенията чрез приложение на минерални и органични торове. Тя също е на разположение в органичната част в почвата и в атмосферата. Сярата може да се усвоява от корена само като сулфатни иони и в по-малка степен се улавя от листата като серен диоксид. Сярата от торовете. Минералните торове съдържат сяра под формата на сулфат. Органичните съединения на сярата в оборския тор са недостъпни. Сярата в минералните торове е в усвоима форма и лесно се абсорбира от растенията. Сулфатите се усвояват бързо поради високата подвижност на частиците. Сулфатът е подвижен и в почвата и бързо достига до корена на растенията. Трансформацията от сулфат в сулфид протича в анаеробни условия, при липса на кислород, с движението на водата. Почвените бактерии превръщат сулфата в сероводород. Това би могло да предизвика незначителни загуби в атмосферата чрез изпарение. Сярата в оборския тор е главно като органично съединение и обогатява почвеният запас, но не се усвоява от растенията и трябва първо да бъде минерализирана. Минерализирането на органичната сяра е бавен процес. Само малка част от сярата в почвата се минерализира през вегетацията на културите, основно през късна пролет и лятото. Минерализацията на органична сяра в сероводород протича при липса на кислород. Анаеробната ферментация е свързана с загуби в атмосферата от излитане на газ. Голяма част от загубите от излитане на сероводорода в оборския тор се наблюдават по време на съхранението му. Сярата от атмосферата. Сярата от природни събития, вулканични изригвания или такива предизвикани от дейността на човека, изгаряне на изкопаеми горива, се намира в атмосферата под формата на серен диоксид. Серният диоксид може да се усвоява директно от листата, но по-голяма част от сярата в атмосферата се връща в почвата чрез дъжда. Наличието на сяра в атмосферата е редуцирано над 80%, сравнено с същото през 90-те години. Като пример, в днешно време атмосферните запаси от сяра са незначителни и почти не надвишават 10 кг сяра на хектар. Далеч по-малко от нуждите на растенията. Измиване. Поведението на сяра в почвата е подобно на азота. Сулфатните аниони, също както и нитратните, са свободни в почвата и се измиват в дълбочина. Този процес се случва основно през зимата и последващите сезони, когато дъждовете проникват в почвата и измиват сулфатните иони извън зоната на корена. Торенето следва да бъде адаптирано спрямо растежа, за да се гарантира правилното усвояване. Динамика на усвояването. Динамиката на усвояване е важен аспект при храненето с сяра. Сярата е необходима през целия период на растеж. Нуждите от сяра при рапицата и пшеницата през цялата вегетация надвишават с много запасеността на почвата. Заключение. Сярата е един от 6 незаменими елемента. Серният недостиг често е скрит и ограничава усвояването на азота, редуцира добива, понижава качеството и съдържанието на протеини. В
миналото емисиите на серен диоксид от индустрията са били напълно достатъчни, за да задоволяват нуждите на културите. В днешно време мерките, които се прилагат за опазване на околната среда, силно редуцират тези емисии. Затова, за да постигнем високи добиви и отлично качество, е необходимо прецизно хранене с сяра.